И здравейте всичко, аз съм Хеван и днес ще направим ревю на един много як сървър. Това ще е второто ми ревю на сървър. Тук до мен е Darrell.bg и той всъщност хоста сървъра. Строили сме го той, аз и един зомби-трогър. Така, да започнем с първото нещо, което е спална. Здрасти. И надолу има дупка, която като паднете, нали? Има пещера, такива работи, намирате тези стълби и общо взето излизате от сървъра, от спална и тук ще има портал за спална, който мисляме скоро да бъде добавен. И отиваме към следващия ларп, който е евент. Чакай, аз написам, да. Сървъра не лагва, някога може да лагне поради причината, че ще може да влязат доста хора и така. Тук ще се пореждат евентите, като навсякъде ще има много съндъци, честове и има голяма вероятност хората да вземат доста неща. И отиваме към Lab Minigames и преди да... значи за сега има само сървър, скоро ще има и други игри, които ще бъдат включени. И да, отиваме към следващия ларп, който е Ranks, който е построен само от мен. Играх се тук да го построя. Минигеймс е построен от Петър 03, т.е. Darrell. И значи първо, билдър трябва да строите хубаво и да хелпвате. VIP, за да го получите, трябва да сте редовен чат хелпър. За да го получите, трябва да сте редовен и да разбирате от команди. Модератор. За да го получите, трябва да разбирате от команди и плагини. Тролър. Трябва да сте на трето място в Top Kills. PvP Master. Трябва да сте на второ място в Top Kills. И The Killer трябва да сте на първо място в Top Kills. Owner просто не можете да го имате. Админ много разбиране от плагини и хелпване за сървъра. Head Admin трябва да спечелите рейса за най-добър админ. И това са ранковете. Тук има PvP Ranks, Free Ranks и Tab Ranks. TBB Ranks. The Best of Ranks. Отиваме към Workshop, който не е готов за сега, но тук ще има много неща. Не е готов, но това общо взето мислим да е мястото, където ще бъде направен. И да, малко ларпове са в сървър, но сега едва началото на този сървър. И и това е ларп сървайвър, който ще бъде украсен. Има ендър честове за вас, които ако сте доста хора да си бъркате там в нещата. Сори за лекия лак, той не е много лек, но скоро ще си купя доста добър компютър, в момента събирам и тогава няма да снимам, доста рядко ще виждате епизоди на Майнкрафт. И да, благодаря, че гледахте. Аз бях Хеван, тук до мен беше Darrell и това беше второто ни ревю за такъв сървър и бай!